преди да започна, искам да се извиня за супер насраното качество, защото съм извън града и единственото нещо, с което мога да снимам, е моят телефон. Благодаря ви за разбирането. Здравейте хора, аз съм Роската. Днешното видео ще сменям термопаста на този колко годишен Fujitsu лаптоп. Може би вече 15 годишен да е станал. Защо не? Тук даже липсва едно болче. Някой, който го е отварял, може да се го болчето. Добре. Това Fujitsu беше на баба ми. И сега просто реших да му сменя термопастата и без това не се ползва. И да, нека да започваме. Така, за да сменим термопастата на това Fujitsu, батерията няма даже да я махам. Трябва да махнем ето този панел тук, който се държи от 1, 2, 3, 4, 5 болчета. По принцип трябва да е 6, но 6-то липсва. И да, не знам къде е отишло 6-то и какво прави, но да, нека да развинтвам вече. О, да! Ето го, уважаеми зрители, нашият превъзходен Fujitsu лаптоп. Искам само да видите с какво става дума. Така, за да му смените термопастата, трябва да махнем охлаждането. И това как ще стане? Първо, нека да ви покажа. Ще ползваме Arctic MX 4, която е сега прясно взех от един магазин. Даже цената не съм махнал, 12,69. Добре. Знам, че сигурно ще се кажете защо MX4 за тази стара бангия. Това беше най-ефтиното, което можех да взема в този магазин. Затова го взимам. Все пак няма да го ползвам само за този лаптоп, нали? Има паят материал, тук 2 грама само. Така. Сега, първо, това, което ще направя е да размахам тук захранването на този лаптоп. И това е 3-пиновият конектор за захранването на самата перка, която сега ще развинтим. Всъщност, ето тук излиза въздуха, който е топлия въздух. Само така. И сега пак развивам болчета. Айде! Така, наложи се да смена малко отверката. Но сега, след като вече сме махнали болчетата, това са клати. Ето тук ни е процесорчето, якото. И в момента, че тук болчетата се таковаха. Добре. Тук ни е процесора, не знам колко добре го виждате. Сега ще ви го покажа. Ето ни цялата система. Тук са болчетата, които трябва да отвинтим, които сега ще направим. Даже е описано кое първо трябва да развъртим. Трябва да развъртим това първо, след това... защо пада тази отверка, бе? След това, между другото те не се отвинтват, просто стоят те да не ги загубите като мен. Явно, защото тук болчетата ще да ги загубя. След като сте развинтили всичко, махате. Не изглежда толкова зле. Изглежда прясно сменена. Но да. Това е тук.
И сега с памуче или нещо с спирт ще почистя и ще сложа новата термопаста. След като почистих всичко, между другото махнах хард диска, за да видим какъв е обема. Всъщност имаме Seagate, къде беше? 320 гигабайта, не знам на колко RPM. Добре. Да. Завинтваме. Така. Да, общо взето това е смяната на на термопастата на стария лаптоп. Не е толкова изморяваща, така да го кажем. Сега пъхате това обратно и гледате така да го приберете. Добре. Сега да върна хард диска на мястото му. Оп, добре. Оп, бе. Как се слагаше това? Те. Ръгаме тия болтове тука. И то малко го ръгнах наобратно. Проблеми. Сега ще го оправим. Хоп. Ръгате го и сте готови. След което ръгате и този панел, както го бяхте ръгнали преди това. Чекай се. Хоп. Да щракне навсякъде. Тук. Екстра е. След което слагаме всички болчета обратно. Айде, готово! И да, маняци, това беше как да смените термопастата на лаптопа, на 15-20 годишния лаптоп. Благодаря, че гледахте. Инстаграм е долу в описанието, Horizon PC World долу в описанието, както знаете, промокод Роската за 2% отстъпка на всички машини до 1500 лева. И благодаря, че гледахте. Ще се видим в следващото видео.